Just die. Како ти кад си при мене, а немаш вид на работник? Те ли мислиш да помагаш на лято? Тука съм за Тамилович. Стойте. Тука сега вижте къде е сега, после пак осветя. Сега гледай тук, тъй ти казвам, че го осветя. После ще виж дали се види. Ой, сега да виж, значи сега да блести. Чака, сега го затъмявам тук. Те не са положено. Сега да видим дали го бъл. Тук да гледаш дали го бъл. Нещо от това.
Иди малко на тъй към слабост. Ево, тъй тъй нищо слънце. Какой Ваньке? А вы дайте стерелье, не стерелье. Чё ты?
И ти казвам, ако ми дадат парите у понеделник, у вторник ще ги донеса. Ако ми дадат у вторник, у сряда. Хубави пари, нали? Хубави пари, аз съм доволна от тебе, ти магазин му гледа хубаво, чули ли те? Значи за колко? За 4 му? За 4 му гледа. То записано там, нали? И кая рума си е лъга. И чули, Петърчо. А? За една сигара, да май... Ей, Сватя! Ама ние сме ели си фирма, седо ще поспаме, да се познаме тя на рома. Петърчо, да унимаш магар, пули ще ми дадеш. Румената се разтарва с теб. Дължен си да гледаш баба Ивашка да. И дядът Кирил, да. Защото ти дава двора, къщата, кухнята, гаража, стопанската сграда. Да. Ти ставаш собственик на имота. Поемаш задължение да ги гледаш и да ги и двамата, докато са живи. И си дължен. Вместо изпълнението на договора е в село Любеново. Да. Трябва да ги гледаш в Любеново. Ако обаче ти не изпълняваш това си за...